Данчо, още колко бе човек? Ами, още малко, както ви казах. Ти преди 20 минути каза още малко. Мале, тук е тъмно на куче. Какво искаш да ми кажеш, че някога там нагоре са живели хора? Оле, какво това е? Това е насред гората, хора. Здравейте хора, днес ще направим реакция на обаданата къща в село Огорелец. Клипа е на Слави Клашера, така че да започваме. Път чухте тук нещо странно. Сестрата даже бяха моите малки. Той оттатък се явяваше. Е, там на оная стая. Она е голямата стая и лопаше на малката. Там спеха малките моите дети момче. Ти вярваш ли, че това е духа на бай Колю, който идва тук? Да. Той не прави лошо. Той сега се влезе. В момента стоя пред къщата, в която цели 2 поколения стават свидетели на необясними явления. Живущите в целия район се оплакват от постоянна паранормална активност, но били принудени да свикнат с присъствието на нещо неестествено и така живеят вече 20 години. Собственикът на къщата знае вероятната причина, както и една зловеща тайна, и ни позволи да я изследваме. Днес ще прекараме 24 часа в злокобното село Огорелец. Здравейте, приятели! Аз съм Слави и днес отново се впускаме в мистериозните полуизоставени села на България, обвити в призрачни легенди. Намираме се в Горни Огорелец, дълбоко в сърцето на Стара планина, а тук ни доведе смразяващият разказ на дядо Христо и сина му. Те прекарали значителна част от животите си в къщата, която мрачно се извисява до стария път. До днес дядо Христо живее в къщата зад мен и твърди, че вече е свикнал да има странно присъствие около него. Но ще оставя той да ви разкаже на какво е ставал свидетел малко по-късно. Нека сега ви запознае по-добре с мястото, на което се намираме. По време на турското робство, село Огорелец се е намирало по-долу по поречието на река Русица. Една вечер минали двама османци и хвърлили око на красива българка. Баща й веднага разбрал какво се опитват да й направят и в порив на ярост ги убил. След няколко дни дошла потеря да търси изчезналите, но никой не е знал какво точно се е случило. За отмъщение турците запалили селото и така хората побегнали към Балкана. Наблизо намерили по-скатано и защитено място, където построили новите си домове. Нарекли новосъздадената си махала Огорелец, което означава изгорялото село. Някога то е било дом на над 100 човека и дори е имало училище. Днес, за съжаление, остават едва 20-тина и то през лятото. Когато обаче снимаме в този край, неизменна част от екипа е и Данчо. Здрасти, Данчо. Браво, Данчо. Здрасти, Слави. Как е положението? Благодаря, добре. 4-та поредна година снимам и това е може би едно от най-интересните места, където ще сме. Всъщност как стигна до това място? Зимата с мен се свърза с Данчо много на тази къща и ми разказа доста интересни истории. Отправо реших да дойдем тук и да снимаме. Баща му всъщност все още живее в тази къща, нали така? Да, той ще ни домакин тук тази вечер и ще ни сподели всичко. Тъдян става пиян. Интересно. Добре. Време обаче да правим лагера, защото слънцето взе да пада. Някъде тук ли предлагаш да е? Не, по-скоро предлагам пред църквата. По-късно ще ви кажа защо. Добре. Хайде. Качваме се в мистерия? и изминаваме краткото разстояние до храма на селото, 20 който метра. се пада в най-високата му точка.
той се извисява над къщите, напомняйки, че само Бог стои най-отгоре. Ето е църква. Тук ли някъде искаш? Не, предлагам да сме по-близко до входа на църквата. Защо? По-спокойно ще ни е. Добре. Когато ще ни е по-спокойно. Някъде тук. Да, тук е идеално. Равното. Добре, отиваме до багажника да вземем цялия куп неща и започваме да строим лагер. Пак ти си първи, така че... Не, я пак първо Да не е по-тежко. Какво носиш, бе, човек? Ми най-необходимото, както винаги. Ти си. Аз ще взема на пламен. Прекарам. Добре. Еба, то са камери, то са пликове на била. Айде, опит. Сега. 16. Опит 16 за разпъване на палатка като по американските филми. Дръпни се, Данчо. Внимай за тебе само това. Да. Ай! Защо? Пак забрави, ето го, това е закачено. Погледни го. Yes. Стрелките на часовника в Балкана цъкат ускорено и изобщо не усетихме кога слънцето се скри зад възвишенията, оставяйки ни в полумрак. Лагерът ни този път ще е още по-обширен и отне малко повече време да го разпънем. Направих една бърза проверка на техниката, за да сме сигурни, че всичко е изправно и да сме готови за вечерта. В серията ми Паранормално посещаваме точно такива места и проверяваме дали легендите оживяват. Абонирайте се за канала, ако подобно съдържание ви харесва, и ми напишете един коментар, ако и вие знаете други такива локации, които да изследваме. Дойде време да ви разкажа какъв е планът за вечерта. Сега, позиционирани сме, кажи речи, към края на селото пред църквата по настояване на Данчо. Знаем, че според всички легенди, странните неща започват да се случват след като падне мрака. Затова първото нещо, което ще направим, е да поизчакаме малко тук, след което ще отидем към къщата на дядо Христо, ще си поговорим с него и ще я изследваме с уредите ни. След това Данчо ще ни заведе в скрита дълбоко в гората махала с една мрачна къща, Ужас. обвързана с цялата легенда, която касае селото тук. Не чакахме дълго преди сумрака да ни застигне. Този не. път ще позиционираме Тъмно като нощните угъс. камери в движение и започваме с една насочена към лагера и църквата. Добре, както и да е. Исках да ви по разкажа радио ли е легендата това, за да? място. Хората в Огорелец разказват за неспокойната душа, как го кажем, на дух, на човек, който може би тормози и къщата на дядо Христо. Бай Кулю с още двама разбойници, приятели, минават Балкана на гори. Минава керван. С каруци, турци с самопари. Възстисват ги, вземат златото. Ама пари са делят на две, не на три. И решават дядо Колю с другия му и третия. Обаче тогава се имало власт. Те ги фащат. Дядо Колю с оне отиват в какамангата. Бай Колю се издържава при съда. Златото вика, там под един голям камък. И сам го е бутал. Бай Колю заравя своята част от златото в махалат Братоевци много навътре в гората. Когато Бай Колю излиза, решава да построи свой дом с откраднатото злато. Няколко поколения по-късно обаче, къщата, която той построява, е закупена от дядо Христо. Тогава обаче никой не знаел, дори и той, че е построена с крадено злато. Когато Бай Колю починал, той бил погребан без поп, т.е. не бил опят, защото е убиец и крадец. А гробът му, където е положен, бил в покрайнините на гробищата.
Духът му някак си остава заседнал в нашия свят и не намира покой. Горе не го допускат, а тук вече не може да се върне. И така той остава да броди, особено в неговата къща, дори и след като дядо Христо вика 3 пъти да я опяват. С поп Цвятко беше велик поп. Той се облича целия, отива оттатък. Това е два патронче в джоба. В оная стая. Онеста е всичко. И след 2-3 месеца пак попълня нашия. Попа ми го каза много пъти. Вика, и чо, да знаеш, я ти Колю е убил човек. Убили са човек, зато той съм го запомнил. И ми сочи поп Цвятко. Ей го сега. Я ти Колю, нито горе мой да иди, нито тук да се прибере. Тук Да идва, се върне, нито може да отиде Да. горе. Как? тук идва, вика, лопа, му не може да си влезе в къщата. Виж каква къща е направила. През целите си животи хората в онази къща постоянно стават свидетели на паранормални неща. Чуват се стъпки, местят се предмети и се блъскат врати. Обаче трябва да се върнем в лагера. Какво стана? Еми нещо по тази тема искам да ви кажа, което не знаете. Някак го което прекъс. спестих. Когато не спеся. на църквата? Да, има връзка. Ама сега е момента да ви го кажа. Хубаво, бе. Тази година Как го Данчо прекъс? беше особено мълчалив. Шано го Постоянно с снима. недомлъвки намекваше, че има нещо, но ще ни каже по-късно. Явно моментът беше настъпил. Та ще иска руцинско варене. Качи сега, какво те тормозиш, защото те гледам, че си неспокоен. Разкажи сега, що искаш и да сме тук, Нали ти казах, пред че... тая църква. Не ти казах, че наскоро идвах тук да проучвам мястото. Когато влязох в селото, трябваше да намеря дядо Христо. Дай. Всъщност така се получи, че той ме намери. Не знам как стана. Ами, вървях, стигнах до последната къща, беше тъмно. Нямаше кого да питам. Изведнъж видях, че един човек излезе от тази къща и ме попита на къде съм се запътил. Това беше въпросният дядо Христо. Аз все още не го познавах, не знаех нищо за него. Но така стана, че той случайно ме спря, защото каза, че тук няма повече къщи, трябва някъде да нощуваш. Ела да нощуваш при нас, но аз по план трябваше да нощувам. Директор е поканял. Той директно ме покани. Каза, ти няма къде тук, вика, или при мечките, или при мене. Аз понеже знаех вече историята, какво има там на втория етаж и предпочетох при мечките, колкото и странно да е. При мечките имаш при тук. Ами да, в смисъл... И ти не накара тук да дойдем. Да. И дядо Христо ми каза, най-безопасното място е тук в двора на църквата. Аз напълно му се доверих, защото просто тук е равно и така ми изглежда по-спокойно. Да, те са отдали някакви звуци, аз вече не им обръщам внимание, защото... Така, И дойде тук и какво? дойдох тук, отпънах си спокойно палатката, легнах си, както казах, всичко бе спокойно, както в момента. Как се чува нещо? Чуват Се чуват, да. Птици се чуват и си заспах като пиче. 2:30. Изведнъж, така аз много леко спя, изведнъж чувам как някой се приближава към палатката. Обаче така се влачи краката. И ясно се чуват като галоши или цървули. В смисъл, все едно нещо с такива обувки. Стари обувки. Стари обувки, така се привлачва по калдърама. Там, пътя отдолу, където... Където е дойдохме. там е пътя. Да. Аз това, което успях да направя, в този момент аз се стоя в неподвижен, само се следя какво ще стане, понеже долу свети лампа. Я посочи там лампа. Да. И от тази лампа виждах един силует как се приближава насам към палатката и стои и гледа, човешки силует. И стоя си и стоя неподвижно. И не знам, не знам в тази ситуация какво да прави, към ще изляза, ще го стресна, към той ли ще стресне мене, аз на него ще стресна. И стои и ме гледа. Сега, може би 2 минути така се гледаме през това. Тък му си мислех да изляза, и се глася и през това време се размърдах и гледам и силуета отсреща се размърда и тръгва се прибира към дъба и просто е така, както бавно дойде, така се влачи краката и се тръгна. Към тази нощ няма да спя, тук ще има съдебни и си мислех вече да ходя при дядо Христо до сутринта, да спя при тях. Обаче аз през нощта ще отида, него пък ще стресне. Както казах, бях много изморен. Направо се заспах.
може би половин час след това. Спа си. Да, някакви гласове се чуват, да. И така, може би някъде към 4:30, така беше. После погледнах часовника. И да се случи нещо, което направо ми изправи косата. Мисъл, знаеш, нали, гледам много да не се панирам, да не се стряскам, нали, като има нещо такова, като съм сам най-вече. Обаче, както се стоя в палатката, и понеже палатката е къса. И аз съм легнал и за да се събера, леко по-къса ми, за да се събере, така леко съм свил врата и главата ми се е показала навънка, ми стърчи. Както се спя, изведнъж Кой ще спи с глава навънка през палатката, брат? някаква ръка е така, както Гледай. се грабва и ме И аз веднага се събудих. Как му стана смешно? И пак гледам някаква сянка. Викам, Какво отдалечаваше ли се? Какво? не, стоиш там, сянката е така нали. Тук отдаве ли? Да. Ставам, изправих се и гледам, нищо няма. И викам, това нещо не съм си внушавал, нали? В смисъл, това цяла нощ е така се разиграваме. Това като те сънните парализи, където сеща се нас, не знам дали сте го изпитвали. Когато си просъница, тялото ти се парализира и аз съм го усещал как минават някакви сенки, нещо те сграбча, нещо такова. Ама не, Да не си изпитал нещо? няма как, защото при това се чуваха едни звуци, обаче те бяха от птици. Аз ви предлагам, хващаме си всичките апаратури и уреди И и гол. отиваме при дядо Христо вкъща. Направо дай Вече е там време се да насочим, вече действа, да защото отидем да го разпитаме и той да ни разкаже. напредна. И имаме уредите, имаме камерите. Да ходим там да видим какво става. Граднахме възможно най-много техника с нас. Но Данчо е дал прожектора и чантите, Към къщата на дядо че не е Христо, много сигурен в него. където се случват всички тези неща. Или как му викаш той? Таласъма. Да. При таласъма. А кога за първи път чухте тук нещо странно? Въпросният таласъм, както му викаш. Децата даже бяха моите малки. Колко малки? Ами малки бяха, обаче той оттатък се явяваше. Е, там на оная стая. В най-голямата стая и лопаше на малката. Там спеха малките моите дети момчета. А той страх ли го беше Росен от таласъм? Боже, как няма да го страх? Какво правиш в таласъма? Бута бравата на вратата и чука, без да отваря. Да ти го демонстрирам. Демонстрира ми го. Какво прави? Ай, те прави завърнята. И тъй. Те прави дядо. И тъй прави. Виж, слушай. Без да приказва, без нищо да казва. А ти като отвориш вратата няма никой. Аз след 5 минути отварям, Разтреперан. няма някакси как. Сядай при мен да ми разказваш още. Ти вярваш ли, че това е духа на байка? Кърнобацката как се подава от Да. джоба. Той не прави лошо. Той иска да си дойде вкъщи. Той сега се влиза. Обаче не отваря вратата да влезе. Той до там, дядо Божи му е дал път. Само след 2-3 минути, приятели мой, Вече са и приятели. тъй като не мини, то няма никой да знае. Вече сме в двора на дядо Христо. Той ни даде разрешение да се качиме горе и да изследваме къщата. Да сложим камери с нашите уреди, с всичко. И сега смятам, Данчо, да ходим нагоре, а? Да, дай направо да се качваме нагоре. Скачаме долу, да вземем само камерата и да сложим... Искам още сега да сложим камери за къса. Беше това? Постоянно. Какво беше това? Нещо се сурва. Добре. Тая. То Данчо прави някакви схеми. И оставяме. А, така свети му в очите. Тук да мога да соча на стрижите. Още от началото искам да ги позиционираме. Тая, нощната, оставяме тук в коридора.
Тоест покриваме тая част, покриваме Човека тая с парите част, каза как покриваме стоят с нещата. Тая част, имаме един капан, така че сме доста добре. Давай да действа, Танчо. Дай да се размина с тебе, ела тук. Страшни звуци. А къде са го събрали, бе? Това отвън не изглежда. Помеща. Дай да сложи камера. Така, Това отвън не изглежда. сега пускам тази камера да записвам. Изглежда шибано там. А ето там. Данчо? Да. Е, това е стаята на Роко, нали така? Да, Чакай малко. това е Има ли тук? Тук не. Сега, тук покрихме с една камера. Много е тясно, извинявам се, че сме толкова. Аз предлагам да я сложим откъдето е входната врата. на целият коридор. Ах, как се чува силно. Насам. Да, светна е яко. Така, покриваме целият коридор с нея и вече записва. Ето ви най-големия Данчо. То капан къде да го насочи според теб? Но това е малък за тази стая. Добре, оставам го насам. Ще сложим покета. Къде е покета? На леглото зад тебе. Седнахме 3 камери. Покет 1 снима тук. Сонито снима на там. Имаме и нощна камера в коридора, т.е. покрили сме цялото помещение. Сетихме се, че имаме един машина и пуснахме малко дим с този лазер. Тази камера си действа. Сега ще изкарам апаратите. Най-важното EMF-а. Сега да пуснем един тук. Едно радио. Не може да смогнем да бягаме. Оставям го така. Един онвой. Просто да засича тук. А ние ще отидем през другата стая, да минем да разгледаме и после ще се върнем тук да направим една сесия с радиото. Пуснали сме дим. Тази камера е насочена с лазера. И ако нещо премине, ще има изкривяване в дима и в лазера, така че ще го засечем с тази камера. Ние може да се отдалечим, да си действаме. Само да проверя дали това работи. Добре. Това го махаме, може би е там. А после ще дойдем тук да си направим сесията с радио. Така че сега ще го взема това в ръка, защото не е притеснително. И нека да разгледаме сам. Данчо, ти тук ли си, бе? Тук е, бе. Чуй се какво открадна. Позиционирали сме камери навсякъде. Сега. Тази главата. Данчо, давай ти ме път. Пускайте го него първо, да. Абе, какво? Тук То сме в пикна, нещо ти искаш. предверие. Не знам дали забеляза въртеното. Работи. Перфект. Да. Сега, Ма наказ, защото тия дъски. по разговорите ни с Росен и с дядо Христо, Аре, бе, е Данчо това обърне. стаята на Росен, нали така, на сина му. Да, обаче... Айде, някой е препил. От нека се чуват звуци. Почна се. Взели сме само един уред, не искам да се закичвам тук, защото сме в някаква стая с ясното съзнание, че нещо се случва тук. Това, което ни разказа за въпросният таласъм, както той му казва, е, че влезне тук, когато лягат да спят децата, и те се учили стотици пъти. Вратата е затворена, Данчо. Ти, Това е за тук. както и да е. Вратата е затворена. А той И това, демонстрира. което те чуват отвънка са стъпки. Някой се засилва все едно оттам и започва така да трака. Обаче не отваря вратата. Даже там ще покажа отвън. Представете си това нещо да го видите отвътре. Обаче не отваря вратата. Но така нали ще така ми го в главата. Не отваря вратата и когато някой дойде да отвори да види какво става вънка, нищо. Нищо. Абсолютно нищо. Видя? Това каза, че се е случило и на същата, и на другата вратата. Пак. Това е Он не обикаля. Аз нищо ми се... Той не ходи ви прави епизода. Снимат, нали? Всичко снима. Всичко сме направили да снима.
смисъл, това е първата така обладана къща с много разкази. Оле. Жълтичко. Тук е до оранжево. Дай да влезем вътре сега. Той има ли осветление? Опа. Онвоя се чува. Данчо си чуи какво се случва. Това е стаята на Роко ли му казваш? Да. Рок, да. Росен Роко. Ще панасони по редовата. Това ти ми го разклади. Какво беше това? Дайте да затворим вратата. Давай да не издаде топлото. Сега представям си почне да се блъсках, човек. Стига, бе. Не съм затваря. Не дай да затваря една цяло да не мога да излезем после нещо. Смей се, ама няма му излезеш. Ай, чувствам, че цялата къща е Наклонена се гилна на среда, нас. нали? Все едно на една страна. Все едно е така. Някакви припуквания се чуват. Само тук нямаме камера. Да. Има. Ти си. Тук. Е, тук плътно не е. Айде. Аз ти казах. Ти се възикаш, имам. Майко ми, от тия панти, немате ли с нещо да ги смажеме, бе? Виж обаче колко всичко е запазено. Сякаш си искал да съхрани стаята му. Както е била. А, Данчо почва да пипа. България, тебе. Това няма години, не Данчо. Кой го какво е? Кадлук? Старовремска местна. Добре. Дайте да отидем в другата стая, която ви показахме нещата, къде ги оставихме. Лазар премигва. Добре, тук нещо. Само нека. Дай да отида там нещо. Какво премигва? Той се изключи. Абе, постоянно се чува нещо. Където го оставихме? Тук е спокойно. Кашля по-тихо, брат, че так, този микрофон е баш до тебе. Някой идва. Това беше врата. Някакво течение. Това беше врата. Дай. Бързо да отидем да видим. Всичко е затворено, бе. Да, си отворено. Да, така ли оставихме? Аз като излязох и оставих отворена. Така си беше, нали? Да. Трябва да видим записите после. Тая скърбуца ли от къщата? Я? Не. Че няма. Не. Тук имаме камера, тя ще е хванала, ако нещо стане. А той? Почва да цъка. Човек, тук се усеща нещо. Ще това не спира, бе. Оранжево. Вау. Тя е начувана. Давай. Радиото. Давай радиото. Радиото? Давай радиото. Добре, пуснали сме това. Дай да може да се поразполагаме. Тъпщино. Не знам къде ги оставям. Тук. Ми ходи на то кръвата там. Але бе, чува си пенсионера на долния етаж. След слушалки, че чакай се ще махна едната. Това го чух. Това го фанах. Нали? Да. Сякаш отвън нещо от оная стая пася. Данчо, еди виж там.
Вземи Ама, го. и ти. Чакай, дай ми това. Вземи това. Да. Ето пак, бе. Това вече нещо падна. Чакай, аз ти дам. Ма те цялата къща покае. Само това, ето. Трудно да го фащат с камерите там. Там няма движение. В смисъл, стои на зелено, няма нищо, обаче тук нещо се случва. Чакай малко. Не знам, ще те изгръз. Ще съм малко паниран човек. Много си потен. Това чухте ли, бе? Абе, чухте ли го това? Аз го чух много добре. Къщата ли са слягали? Не. Къщата се са- чува. Тя 200 години. О, гледай. Гледай, той се събуди. Гледай. Пускай радиото. Гледай. 277 единици. Дали тук? Не. Добре, оставям го това тук. Радиото е в теб, я го дай. Той направо в джоба го Аз остава. исках въпросите. Да, обаче да закървим тази светлина, защото теб те затъмнява заради осветлението. Е. Да, седни тук в този край. Аз да отида там. Да, Най-доброто решение. Че да си взема... Играчките. не използваме да свети в лицето. Какво дява? Сега, слагам ги те така да ги виждаш тук. Така фащат ли се? Как си фаш, чакай. Аз ще претворя та. Оня камери снимат, нали? Всичко снима. Аз ще стегна така, аз ще отида тук. Ох, аз съм. Куче ли се чува? Това отчита. Чак до оранжево. Това забина. Това е. Това забина. Разбирам. Така не. Да не пи. Червено. Давай. Пускай го. Знам, че са работните обувки. Добре. Сега почваме както са ни съветвани. Добър вечер, аз съм Слави, с мен са Данчо и Пламен. Идваме с добро и искаме да зададем само няколко въпроса. Моля те, дай ни някакъв знак през радиото или през друг уред, че си с нас. Защото... Интересното е, че всички едновременно. И той е, и той е. Аз ето, ако го сложа, няма ли да е по-тихо слушалка? Какво казва? Това нещо каза. Казва да или Да. Дай ни някакъв знак през радиото или през уред, че си с нас. Отворен е джам отзад. Добре. Може ли да ни съобщиш името си? Как се казваш? Може ли да ни кажеш името си? Моля те, кажи ни името си. Нещо не може да се... Георги?
Георги? Сам ли си тук? Мале. Не, точно на въпрос. Да. Сам ли си тук? Сам ли си тук? Колко души сте? Двама. Колко души сте? Спря. Той почна. Ще смена на... Здрасти ви каза. Здрасти, каза. Здрасти. Здрасти. Здрасти, каза. Бай, Колю, ти ли си? Дай ни някакъв знак, че си ти. Ако си ти, кажи ми, откраднал ли си злато или сребро? Откраднал ли си злато или сребро? Бай, Коло, защо твоята душа не намира покой в този свят? Имаш ли недовършена работа тук? Сигурно. Да? Да, човек. Гледай това гърми. Гледай това гърми. Можеш ли да потвърдиш, имаш ли недовършена работа в този свят? Ще ми даде ръката. Дай на Данчо да държи, бе. Той няма търпение да го вземе това радио. Да го подариш. Искам да те питам, Я го сложи от този край, че аз сега искам да държа двамата в кадър, пък нещо не успявам и това едно време. Не ли? EMF-а. Е там от другия край да сложи. този. Да, от твоя край. Или Данчо да го държи. Не мога да фащам двамата. Данчо, извиня, можеш да се посегнеш за това онвой, че там го зарязахме? Погледни какво стана. Обърни. Сещаш ли си това? Ето каза. Тогава не беше ли обърнато? така. Не беше ли хоризонтално обърнато, сега да е вертикално или се бъркам? Просто не мога да сега. Флипа, ама хоризонтален или вертикален беше? Не знам какво беше. Той чака, че изтръпне в целия всеки си затова и така за... Показваме го пак на камерата да се фокусира по-близо. Той Така че не ще се показва, репери не знам. ръката, бе, човек. Майко... сети за Цирикова църква. Цириковата църква, където се флипна, ама не мога да се сетя дали И за беше историята, след това, където ми каза. така или... Не се говоря, ама. Какво каза? Не знам, че... Какво стана? Какво стана? Тази врата се премести, бе. Каква врата, бе? Абе, бягай, бе. Каква врата, бе? Какво казва? Верно се мести. Тези да се бият. Това се остава от много пиянска вечер. Нали, полудяхте ли, бе? Сериозно. Тая врата. Тая врата. Към тебе се отвори. Базикате ли се? Не се разли. Ако са базикате, майне, сега... Видяхте обаче... Майна, са не е момента да се базикате майна. Ява да видим тая камера да излезе да се позикам. Ето ти я, спирам ти я, дай тук. Чакай го спра това радио, само защото ме е натварвал много. Само трябва да разуча как се пуска. Тя е с тъч. Това кога беше 38?
Ти бъгвата история. Чакай, ние нали имаме и покет, бе. Покета, Покета дай, бе. Ще спри го това, спри го, то фаща сега нас. Не, това сме ние. Ти сериозно ли не видя как Аз няма как да видя като зад мене. Утре ще дойде пратката. Видях ви израженията, но... Мисля, че нещо чухте от радио. Не, бе. Аз затова така стоя и викам, какво Сигурен? стана. Ти видя ли всички мои? Или друг път? Харесаха ли ти? Ти видя ли, бе? Да. Виж. Това са. Чакай. О, Тя се затваря. Тук я виждам. чувате ли оня капе долу? Виж? Чакай, Колегата по чашка. Не знам как става последен да ти ходя да се бие. Това се вижда най-хубаво. Виж. Виждаш ли? Скъпи приятели, вие виждате и записа на вашите екрани, как вратата, вижте, просто я наблюдавайте. Ние стоим. Трима. What the fuck? Това тук място. Добре, има още няколко въпроса, хайде да ги зададем. Пускай покетчето. Да не нагласим, тази си на другата. Отвън. Да, 100%. Насочваме пак всичко да хваща. Данчо, чакай. Да, записва. Дай да го сложим там. Данчо, не барай техниката, това искаш да ти кажа. Да. Те нали не сме я спирали. А то горе то ще се стои обърнат много по килишко. То тук, защото той все още не е опят. Дява ти коля. Първо се появи там. То децата там спеха. Човека е пиян. Иска си разказва, ама... Ай, те прави. Те стълби. И бута бравата и чука на вратата, не се влиза. Като каза бутербродата, почна присветва тук. Ай, това е стая, която е много хубава велика стая. Аз тук съм спал 90-та година до сега. До сега не. Ама та се на пещернека стаята. Добре, Ей. айде тук, знаеш какво ще направим сега? Ще вземем камерите, ще сетнем тук да направим едно радио, защото очевидно тук се случвали нещата. Сега, според разказите на дядо Христо, Нафарлял се! стаята с най-голямата активност на Виж, го сина е му, препотил. където е чувал да идва въпросният таласъм дух много пъти. Затова аз смятам да сложа един ремпот на прага. Ето така. Затваряме. Той сега ще спре. Ето го спря. И да питаме няколко въпроса също от тази стая. Между другото, така той сега ще спре и каза yes. Така ли каза? Да, като потвърждение. Това как... да, добре. Сега пускаме пак едно бързо радио. Кажи ни, ти ли си въпросният таласъм, който тропа с крака и който отваря дръжките на вратите? Да или не? Ти ли си това? Каза да. Казал е той. Не. Не. А защо така ясно се чува? А ти кой си тогава? Не. Не знам как. Каза не и още нещо. Бай Коло, ти ли си? Кажи ни, Бай Коло, ти ли си? Как се казваш? Бай Коло, ти ли си въпросният таласъм, който идва тук и се опитва да влезе в тази стая?
Да или не? Ще помисля. Ще помисля, аз Що чух, ще да слушаш? и аз точно това чух, ще помисля. Какво ще помислиш? Ти ли си или не? Тук ли си? С нас ли си? В момента. Какво би те освободило от този свят, ако си с нас? Какво би те освободило? Да си тръгнеш от тук, от този свят. Моля те да прави някакъв знак, че си още с нас. Дай ми някакъв знак, че си още с нас. Това не сме на станция, бе. Не бе, свои. Ти кой ще тръгваш? Не, чакай, че много шум. Сетих се всякото ми надолу главата. Не бе, да кажеш, сложим слушалките да го такова. пробваме това нещо. Не, да пробваме. Където вие питате, аз съм с гръб, не Айде. дали ще кажа нещо. Сега, вързахме радиото с слушалки, които Данчо ще сложи. Те свипват по същия начин и се чува. Когато ги сложи, той няма да може да чува нищо, което ние си говорим. Даже аз ще съм с гръб и ще задавам въпрос, той няма да знае какви въпроси задавам. И Данчо, когато чуеш някаква реакция, каквато и да е тя, я съобщаваш. Да, аз Да, няма- не. Каквото чуеш, го съобщаваш Аз и го няма да казваш. знам кога се задава въпрос. Няма да ако знаеш чуя нищо. Аз ще се обърна е така да. с гръб към тебе и ще си задавам Да. някакви рандом въпроси. Идеята е нито аз да знам за теб ти какво задаваш, Така, нито... само че той ще ги чува на микрофона. Нито ти ще няма да ги знаеш. чуеш Ясно. изобщо. Държа радиото. Чуй как се Аудиотека. записва. Всичко се записва, нали? Ето го оставям. Това няма значение. Е, там го остави долу да са до него. Все тая. Да видя, че Добре. не пипаме нищо. Е така. Айде, слагай слушалките, аз се слагам. обръщам с гръб. Хубаво ли си ги сложил? Чуваш ли ме? Данчо, Почваме ли? почваме. Чуваш ли? Нищо не мога да чуя, те са толкова увеличени, Няма ще да му се гръмне науча, да се главата. науча. Бай Колю, с нас ли си? Дай знак по радиото. Има ли някой с нас? Дай ни знак. Дай ни знак, че... Нещо каза не. Добре. Колко души сте тук? Колко броя души сте? Кажи колко души сте тук сред нас. Сам ли си, бай Колю, ако си ти? Една душа ли има с нас? Една душа ли има само с нас? Тишина. Може ли да ми кажеш каква е връзката ти? Нещо подсказва, обаче изобщо нищо не разбрах. Можеш ли да повториш въпроса? Може ли да кажеш каква е връзката ти с тази къща? Искаш няколко пъти повтори въпроса през малко време. И сега, ако Кажи Данчо ми- беше казал да, по-добре. Каква връзка имаш с тази къща? Добре, сега ще Нищо пробвам. не говори. Моля те, кажи ни дали искаш да си тръгваме. Искаш ли да си тръгваме? Обезпокояваме ли те по някакъв начин? Да или не? То мен ме притеснява, че тук нищо не хваща. То се чу сега точно. Гледай. Аз Като ги свали. ги свалих и нещо. Чак тогава се обари. Я служи ги. Я пробвай пак също. Искаш ли да си тръгваме? Може... Дразним ли те по някакъв начин? Искаш ли да си ходим? Да, ще Не. Не знам какво да питам още. няма някакви въпроси. Колкото искаш имаме.
Стресно. Сам ли си тук? Какво става? Е стреснало. Не. Или ес. Последно. Ес да. Каза не после ес. Да си тръгваме ли вече? Няма ли го малко? Това е гърничко първо. Да си тръгваме ли? Епа. Ако има желание, дърпай. Всичко взе да... Се активира изведнъж. Добре, имам предложение. Да отидем на гроба на Байколи. Но то май тук е спокойно. Тук, освен тая врата, Да. май няма кой знае. Не говоря в тази стая, че е спокойно. Тоест нямаш никакъв сигнал. Той като разглеждахме не беше такова. Оная беше по-така стая. То там се е случва. Да. Макар Виж, всичко гърми. Гледай. Не знам, Виж, изведнъж всичко се активира, като каза спокойно. Не знам дали обърнахте внимание, не исках да прекъсвам интервюто, но през цялото време EMF-а не мръдна. Нито Точно един път. това... Спокойствие. Тотално. Ама той нямаше никакъв отговор. Това... Не, на интервюто, като си говорихме отдей, като снимахме, това 15 минути снимахме. Нищо. Да. Нищо. Явно Което е беше тихо. много странно. Явно е спокойно. Байколо е тука, чува се отзад Дядото. Да. и е пиян. Добре, айде Как се се съберем казва? нещата от тук. Слави иска да бега, защото това ще му... Ситуация, че стана късно. И да ходим към лагера, а след това към гроба. Покрай нините на... Я как си взима слушалките? Дядо Коло, Христо ни обясни къде е горе-долу. взе слушалките, тръгна. Връщаме се в лагера, че се след 3. Часа е 5. Късно, човек. Майко 3.14. 3-14. А, да ще ходите са по някакви работи. Тя ми се ще Гробищата. да отидем до гроба, които между другото те гробища се намират зад църквата, така че съвсем близо. Другата страна. Да, от другата страна. Да отидем там, да видим с едно радио съвсем бързо, без да безпокоим много. Просто ми се ще да науча повече за тази странстваща душа, дали е намерила покой и тя ли е била там горе. Къде е бил погребан първоначално? Абе, той хората го ловят. Тук в двора е бил някъде. В двора е бил погребан. Аз след той ще го прехвърлили в гробищата, защото поп Святко ми каза: не може ли къде да си убил човек и не си осветен, не си опят? Да си на гробище. Да си на гробищата. Така че сега слагаме жилетката вече, накичваме с уреди, както сме свикнали в серията Паранормално. Отиваме до там, след което Данчо ще ни заведе по-навътре в гората, където евентуално е било заровено съкровището на Байколю. Така че имаме и още една локация да обиколим. Общо е много тежък епизод, наистина много тежък, така че давайте да се схващаме за работа. Сложихме всички неща, пуснах едно GoPro, просто взимаме един капан. Един капан за мечки взеха. При мен. Хайде да отидем да видим. За първи път виждам гробове, които плочите са насочени на отсрещната страна, от които са положени. Вижте се, тук са положени, а пък... Мале, почна се. Ето това е. Сега махам моят фенер. Нали така? Ето това е лика на Байколю. Сега супер търсине ми е да бъдем тук на гробището посред нощ. Еми, сигурно не е яко. Трябва да докараме до край. Бъди се рая. Пуснахме една камера да имаме и ъгъл. Сложи го това долу, няма да е такова. Пускам. Ела да гледаш. Ето е рая. Рая, свинята. Я покажи. Ти свиня ли си?
Така ще пробваме още един сеанс с радиото. Мале, Да как видим тежиш? какво Боли ме получи. коляното. Бай, Колю. Айде слази. Бързо. Каза и Само да виж ви какво извикат, става. а? Виж какво става. Вие сте на гробищата. Това твоят гроб ли е? Вам Тук ли ще си има. погребан? Какво стана, бе? Какво стана? И откачате. Гол, прота, Кажи, гол, и тук ли си прота. погребан? Да или не? Това ли е твоя гроб? До твоя гроб ли стои в момента? Може ли да ни покажеш по някакъв начин, че си тук с нас? През някой от уредите. Без да те опеят ли беше погребан? Не. Не. Съжаляваш ли за това, което си направил? Светна ли това? Да, виж и име свет. Съжаляваш ли за това, което си направил при живе? Намерил ли си всъщност покой? Да, Да, това беше ясно, да, човек. то намеря беше покой. ясно, да. Сбирайте багажа, гасте Да. камерите и кере. Какъв този звук, бе? Скака от сили, Аз бе, съм толкова силно се настръхнал чува. в момента. Е, сигурно? Може ли да повториш дали си намерил покой? Да или не? Я, гледай, целият станах Аз предлагам в да черни го кости. оставим. Къде си кюфте? Човек е намерил покой, хайде да не го безпокоим Ми повече. да. Кога последно си го чул? О, Стига. Ай, пята излезе. защото Скоро ли лъжа. беше или отдавна? 87. Скоро. Отдавна. Да не може да Бегай. си тръгнал. Еми, три неща минах, според мен, горе-долу адекватни. В смисъл, чухме го и тримата. Връщаме се към Айде, някаква лагера. друга музика. Взимаме Не щях да други ходите работи, някаква да махала, отидем бе. към въпросната къща с ето. съкровището, да я разгледаме. Ходим към съкровището. Данчо обеща да ни заведе. Айде. Айде, тръгвам, айде. Добре, Идвам. отиваме до последната ни експедиция тази вечер, която е нагоре по черен път и доста навътре в гората. Взели сме всичко в жилетката, между другото спрея за мечки, защото всеки казва, че тук е просто пълно и гъмжи. Качваме се до тая махала. Много ли е далече, Тихо. Данчо? Станчо, Данчото. Всеки път наблизко е някакъв преход от 2 часа. Бегай, не ме драскай! Ей! Добре, значи дайте да кажем каква е легендата. Това място Айде, се има нужда. казва Махала Братоевци, нали така? Правилно. Я, правилно. И легендата разказва, 50 че точки когато за Грифиндор. Колю е излезнал от затвора или Бра, бра, всъщност бра, бра, преди бра. това, като брал кервана, е заровил съкровището си някъде там. И идеята е просто да отиде там за последно, да застане пред тая къща. Данчо е бил и я каза, че е така много красиво възрожденска на 200 години. Тя не е възрожденска, даже преди По-стара, възрожденска, преди възрождението. възраждането. Смятайте. Още от турско време. От турско време. И е интересно просто да се види и да ви я покажем Чао, на панаме вас. то стар. Макар че аз след крак. този разговор там в гробището По-спокоен съм ли си? малко по-спокоен, като каза, че е намерил покой. Някакво И не такова. се успокоил. Не знам. Да, добре, готови сме. Ще вземем една То, нощна Данчо, камера, GoPro трябва да е с нас страшно он. И ще отидем с Само колата шегички. до някъде, след това Ще отидем с идваме колата нагоре до там. пеша. Айде. И Данчо тръгва се, но той ще кара. Данчо, още колко бе човек? Ами, още малко, както ви казах. Ти преди 20 минути каза още малко. Ти виж какъв е пътя, гледай. Данчо, я гледай, бе, моля ти се. И тук малко по-напред ще отбиш. Къде е? То няма къде да се води тук. По-дясно. Ясно вика. То, защото тук е целият трафик днес минава. Тук ли спирам? Да, тук спираме. Нагоре ли е това? Да, в смисъл там сме пеша вече. Да, от тук нагоре пеша. Там пеша продължавам нагоре. Ето. Не ли видяхте пътечката? Нали това, където го показах, нали това? Да, ето.
Всичко е точно. На мен така ми Всичко е точно, вика. Айде. Мале, тук е тъмно на куче. Нищо не се вижда. Нищо. Хора, толкова сме надълбоко в Балкана. В 3-4 часа сутринта. И сега трябва да хванем някаква пътека, където я няма. Можеш ли да изгасиш осветлението? Не искам да го гаси. Не, изгаси да покажем къде се намираме. Сега нагоре трябва. Не, те е хубаво, че са стоповете. Добре, светвай сега. Данчо, води, хайде. Какво искаш да ми кажеш, че някога там нагоре са живели хора? Нищо. Наистина намерихме тази къща. Оле, какво това е? Това е насред гората, хора. Буквално се качваме от сигурно 10 минути, аз събира вода. Оле, те ток ли си имали, човек? Има кабел. Има, да. Видя ли го това? Има ли си? Смятай, откъде са докарали ток в тази малък? Гора си имали ток, човек. Тук ще има някакви жици долу. Вратата е отворена, аз ви. Някой е тършувал. Някаква мечка. Пусни GoPro-то, пусни GoPro-то. Да, GoPro. Можеш ли да носиш? Ще носи. Пусне някой друг курят. Ма пускай, бе, брат. Виж, тук има някакъв номер на вратата долу. Още е тук вънка за сега. 567. Къде бе? Е там на вратата долу. От това обърнато такова. Ела да видим пък. Ей, тук където... Виж каква камина има. Това гърне ли е? Метално ли е? Какво е това? Гърненце. А виж, това тук според вас ровили ли се го е? В смисъл, камината си е изидана. И отзад не е имало неща. Някой се варял нещо, да. Чакай. Ровено е. Какво е? Това е закачалка, къде са закачали. Чакай, че аз гледам в краката да не се пребия някъде. Виж този канал, що е издълбан тук? Се стича водата как? Ами го е. Да. А има ли се вода от тук? Не, това е от дъждовете. През къщата да... Просто има... Виж, там са дълбали нещо, гледаш? Като тайник. Махам си моя фен. Разбиваме нещо. Да. А това е къщата, която е обвързана с легендата с злато, така ли? Да. Иначе нищо чудно, че има и маняри тук. Мале, вода съм, дай да излезем малко, Айде защото... да заобиколим сега отгорната страна да излезем. Хайде, давай. Давай ти напред. Дай да пуснем тази камера, така и така я мъкнем. Да. Ей, тук някъде по-отдалече да хваща... Да хваща цялата, нали? Горе-долу, колкото може повече. Добре. Пуснахме нощната камера да заснема фасадата. Надяваме се да лови що годе добре, защото май батериите свършват. Добре, Данчо, сега? Дай да заобиколим от там и да отим към горния вход. Тази стълба, За да влезем. тази стълба тук не става ли? Някаква стълба има. Малко рисково. Тя е малко паднала тази стълба, бе. Добре, айде води. Давай. Откъде ще ми? Откъде бакнал джоба е? От тук е? Как откъде? Той си е оттегна го. Да. Как се паднали гри? Ти не май, че виж как са надвиснали тиклите горе. Данчо, тази къща е пред разпадането. Любимите на Данчо. Той таки обича да ги разглежда. Аз не мога да си представя колко навътре в гората е. Вие ако знаете колко ходих, карахме се... Ей, Данчо, трябва да спреш. Колко навътре карахме с джипката, след това нагоре сигурно 10-15 минути, ама и такъв бейер. И са имали ток, човек. Да снимай плетнята отгоре, гледай. Аха, да. Красота. Вижда ли се? То Данчо троши клони, фърля. Сега ще видим тайния изход, където са бягали. Това представлява една много малка вратичка, Да. като детска вратичка, която е тайник. Където са бягали нагоре. От кой са бягали? Турците? Я влизайте, вика. Нема ядове, идваме. Здрав ли е?
Какво бе? Я, малени ли си това, какво си? Влизай. През тайна вратичка в 200 годишна къща. От тук са бягали от турци. Не, бе. Ей, това е стършил, бе. Стършил, бе. Няма страшно. Не се живее тук. А да, защото го има. Няма страшно, той си живее тук страшно. Каква красота. Как се отваря? То стършил му притеснява. Давайте насам това. Ага. Там горе в ъгъла отиде. Остава. Чакай, че точно там е тъпи стършил, бе. Къде бе? Ей, тук на входа отгоре. Там има някакви по-малко помещения. Има корито, където са. Внимай. Я. Айде! Върни го. Не е залепна. Това твърди така. Виж, има, какво скажеш, Джамал ли беше? Джамал, да. Прилепче. Нали? Лястовец, кола. Прилеп. Трябва да се руши явно някъде капи. Може да е лястовец. Откъде се слиза, Данчо? Хайде да слезем от тук, от тази стъпа. Стълбиш да това ли беше тук? Еми, той са две стаи, ти видиш ли? Ела, ти покажа. Ще го има камерата. Снимай горе, снимай горе. Виж как е виснал това тежи... Гледай какво става тук. Аз няма да бутам да показвам. Я да се върнем през ума. Няма бутам да показвам. Първо, То ще падне това. ще се срути. Второ е тея над главите ни, ако паднат сме до там. Край. Не, дай си слезнем. Ще си заобиколиме, вик. Виж, мушна ли камерата? Мушния. Те не мълчат. Мама, виж това всичко е изкусно направено. И тук аз не мога да повярвам, че в тая бясна гора тук има ток. Тук се усеща обаче една така... Ние щяхме да зададем въпрос. Там долу, Айде защото долу, тук е отивам. супер ниско, аз не мога да се справя. Хайде да отидем долу. Ако искате, е тук точно на входа. Нали са си заравили съкровищата на входа? Оле. Оле, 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 оле. Хайде, един последен сеанс да направим с радиото. Значи, Данчо, така му се Отново пие. искам да кажем, че идваме с добро. Тук с нас Пламен и Данчо. Просто искаме да попитаме няколко въпроса. Добре. Добре ли каза, бе? Бай Колю идвал ли е тук? Бай Колю от долната махала. Тук една махала ли са били? Горни. Бай Колю от горни Огорелец идвал ли е тук? Да. Не. Бай Колю идвал ли е тук? В тази къща? Тук ли е заробено неговото злато? Тук наблизо ли е скрито съкровището на Бай Колю? Можеш ли да ни кажеш? Не. А долу на Довара ли е? Долу на Довара ли е? Под голям камък. Там ли да е скрито? Би ли направило някакъв знак, че си тук? С нас? Някакъв знак на уредите? Има ли изобщо някой тук с нас? Има. Да те оставяме ли, ако изобщо си тук? Да. Май Това да. беше ясно, да, човек. Да те оставяме. Моля те, само ни кажи, съкровището на Бай Колю тук някъде ли е било скрито? Да или не? Само това и те оставяме.
Добре, оставяме те. Извинявай, че те безпокоихме. Тръгваме си. Най-добре. Попаданието ми. Добре, къща обаче заслужаваше. Беше наистина много хубава. Те вече ги спирам, защото... Спирай, защото... Добре. Просто За края на вечерта ми идват Айде. много часа. Хора... Колко е станали? Не, 4. сега ще го в и 20. 4,20. 4,20 сме навътре в Балкана. То е много интересно. Как 4,20? Появил се насред нищото, която има мала ток. Що не извадиш Аз масе, така, бе? айде. Данго. Камерата си вземем. На връщане към джипката стигаме до нещо като портал. Данчо, Виж. Да покажа големия камък. това ли е камъка, за който говорят? Златото вика, е там под един голям камък. Не съм го ебатал. Да бе. Той е 100% разробен. Я, леко с тия керамиди, бе, брат. Видите само какво Хоп, хоп. Май. Ева го камъни. над 1 метър. Гледайте, виж как доваря. Я гледай. И така продължава. Там за едно- И това целият двор е така. Пише нещо. Това бе, доваря, какво е бил? Ами това е основите на друга къща, която е съборена. Ето. По-скоро. И сега да видят как някой дойде. Хоп! Върнахме се в Открадне лагера нещата. след Ай, нашия дълбок Бит пазар. преход в Балкана. Сега е то почти свърши. колко е вече? Почти 5. И искам просто да поседнем малко да отдъхнем, ще се ослушаме. То ще почне се съмна след малко. Ще ви държим в течение, ако има нещо. Ако не, ще се видим на сутринта. Много яко. Мале, колко е красив Балкана, ако се загледате. Това горе там, не знам дали ще може да изобщо да се види, но това там е връх Ботев. 2378 метра ли беше нещо? 6. Там някъде. Това, скъпи приятели, съмна се, услушахме се през нощта. Всичко беше Чувствува. спокойно, нормално. Сякаш спокойствието. Надявам се епизодът да ви е харесал. хареса Ако ни. е така, оставете му по един палец нагоре и се абонирайте за канала за още такива. Абонирайте се за Съвсем скоро Славчо. ще се видим и в следващия епизод. Ай. Чао. Абонирайте се за Славчо, хора. Прави много яки клипове. Ако на вас пък ви харесват моите, примерно, пуснете по един палец. Не се абонирайте. Така ме оставете на кучетата. Чао от нас И те така. и до нови срещи. Ай!